Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. От студиото на Пловдивска обществена телевизия. Вие гледате предаването Кухнята на новините. Аз съм Сашо Первазов. Знаете, това предаване е посветено на футболните проблеми. Така че да започнем с един спомен, разказан лично не от кого да е, а от един от бившите президенти на Българския футболен съюз, уважавания страшно много от нашия екип, Валио Михов. Той разказва, че преди 30 години, на 15 ноември, българският национален отбор по футбол, който трябва да изиграе последният си квалификационен матч за световно първенство в Съединените американски щати през следващата 1994 година, с домакините от Франция, е настанен в един супер луксозен парижки хотел. Хотелът се намира в, казва се, Трианон Палас, и е настанен в, и е ситуиран в луксозният парижки квартал, някога, разбира се, предградие на Париж, Версай. Вътре в хотела, супер луксозния хотел, в една наистина шикозна обстановка, както винаги сме свикнали в такива случаи, нашите национали, Любо Пенев, Емо Костадинов и останалите се разкарват неглиже в лоето, пред рецепцията, по спортни анцузи. Разбира се, привличат вниманието на случайни посетители и естествено на медиите от Франция. Вечерта има скромна вечеря в хотела и там на вечерята Валио Михов е така попитан от един от френските журналисти: откъде толкова пари у един футболен отбор от изтока, така че този отбор да може да си позволи да отседне в толкова луксозен хотел? Валио Михов се засмива и каза, че ние имаме толкова пари, колкото така можем даже да си позволим да ви платим на вас, французите, пътните до Америка, за да ни гледате там как нашият отбор играе в Америка и побеждава. На следващия ден излизат снимки в някои френски вестници, снимки на нашите национали пред хотела Трианон Палас, и под една от снимките се мъдри едно много така интересно заглавие: ето ги четиримата терористи от изтока. На снимката се виждат Стоичков, Любо Пенев, Емо Костадинов и Краси Бълъков. И наистина, 24 часа по-късно, терористите от изтока буквално торпилират френския футбол и му нанасят една изключително тежка рана, която и до ден днешен така французите не могат да забравят. Странното в цялата тази история обаче е, че една част от тези терористи 30 години по-късно отново работят по въпроса и този път обаче взривяват не френския, а родния футбол, българския футбол. Преди може би 3 седмици е един проблем във връзка с поредната квалификация от между отборите на България и Унгария, квалификационен матч за европейско първенство. Там се завърза един сериозен възел. Къде точно трябва да се играе този матч? Защото се оказа, че хората от Българския футболен съюз, разбира се, с съдействието на Софийската дирекция на вътрешните работи, се оказа, че те са информирали
УЕФА за опасност, която може да възникне при провеждането на този двубой, тъй като на същата дата, 16 ноември, т.е. други ден, 2023 година, феновете от цялата страна, привържениците на българския футбол, се събират, за да протестират мощно срещу това ръководство и този начин на управление на Българския футболен съюз. Знаете, тези протести на феновете не са от вчера и днес. Знаете също така, че бяха правени многократни опити това ръководство на Българския футболен съюз в лицето на някой от тези терористи доброволно да си тръгне и да даде път на по-млади, по-знаещи и по-можещи хора да се заемат с лечението на нашия футбол. Това обаче така и не се случи, което накара феновете да така, протести на феновете да ескалират и датата 16 ноември беше обявена от фенски структури, най-големите фенски структури на ЦСКА, на Левски, на Локомотив Пловдив, на Ботев Пловдив, Черноморе, Беро и така нататък. Този ден беше и този матч бяха обявени за място на повсеместни протести срещу това управление. Изглежда, ръководството на Българския футболен съюз се е притеснило от тези новини и поради тази причина е информирало УЕФА за така не до там сигурната безопасност на участниците в матча. УЕФА, трябва да знаете, е един такъв орган, който не просто ръководи европейския футбол, но УЕФА се грижи за фейрплея, за безопасното провеждане на футболните състезания. УЕФА се бори срещу корупцията и затова съвсем нормално е Европейската футболна централа няколко дни по-късно да реагира и да изпрати регулярно писмо до Българския футболен съюз, с което настоява матчът да бъде преместен от Националния стадион Васил Левски в София, в град Пловдив и матчът да се проведе на терена на стадион Христо Ботев или както е известен с популярното си име колежа сред пловдивчани. До тук всичко като че ли е нормално, няма нищо кой знае колко необичайно, но от тук нататък започнаха едни действия, започнаха едни пререкания между различни инстанции, институции, различни личности, страшно много напомнящи на играта, едно времешната игра по пазарите, тук има, тук нема. Непрекъснато всеки ден излизаха някакви съобщения, писма, подписани, неподписани, започнаха да валят едно след друго обвинения, особено се засили този процес в края на миналата седмица, когато дори сегашният спортен директор на Българския футболен съюз Георги Иванов, бивш юноша на Локомотив, състезател на Локомотив, последствие на Левски, играл е в чужбина. Лично той посети Пловдив, след което тръгвайки си заяви, че матч тук в Пловдив ще има. Впоследствие обаче собственикът на фирма Пинк, един от собствениците на фирма Пинк и строител на стадион Христо Ботев излезе с съобщение, че така по време на тази среща, която се е провела там на стадиона, на него ясно, точно и категорично му е било намекнато, че ако матчът не се играе на стадион Христо Ботев, защото строителят е изразил претенции, че този период, времеви период, който остава до провеждането на матча, е твърде кратък и той няма как да изтегли не само строителната техника, но и тези много тежки, масивни метални конструкции, елементи, които така са на няколко метра буквално от стадиона и които трябва да бъдат монтирани на трибуна Юг и на трибуна Север, за да бъдат довършени двете трибуни и изцяло да бъде покрит стадион на Христо Ботев. В съобщение до медиите Илиян Филипов остро реагира и така издаде публично, че всъщност Ботев, а и не само Ботев, и Локомотив са били заплашени, че ако този матч не се състои в Пловдив,
тежко и горко на пловдивските клубове. Те ще трябва да играят своите матчове извън Пловдив. Това съобщение наелектризира още повече обстановката и започнаха да валят нападки срещу Илиян Филипов. Той трябваше да отвръща на тези нападки. Илиян Филипов беше нападнат от заместник изпълнителния директор на Българския футболен съюз Христо Запрянов, който заяви, че така пред медиите заяви, че е провел телефонен разговор с Илиян Филипов и строителят на стадион Христо Ботев. И в този разговор го е предупредил, че трябва да бъде направено всичко възможно матчът да се състои в Пловдив, защото иначе много тежки последици за българския футбол предстоят. Илиян Филипов отново отвърна, като каза, че въпросният господин, заместник изпълнителен директор на Българския футболен съюз, почти е повторил думите на Гонзо и го е заплашил с отнемане на лиценза на стадионите на Ботев и на Локомотив. Христо Запрянов направи реплика, нарече така Илиян Филипов с една обидна дума, заяви, че няма такова нещо, че не е заплашвал никого. Впоследствие Българска национална телевизия, т.е. Българска национална агенция, извинявайте, пусна запис на разговора, който Христо Запрянов е записал между него на телефона си, на личния си телефон, между него и Илиян Филипов. И се оказа, че наистина има такава заплаха. Да, вярно, не се използва думата лиценз, но пък се намеква много ясно и категорично, че Ботев и Локомотив ще се простят с така провеждане на матчове на стадионите до тогава, докато те окончателно не бъдат завършени. Така се завъртя една наистина страшна каша. Особено интересното, че в тази каша беше намесена и община Пловдив и новият кмет, който трябваше така, по стечение на обстоятелствата, първото му и най-важно решение да бъде свързано не с градоустройствени проблеми, не с чистотата, транспорта, отдиха на пловдивчани, а с отново един футболен въпрос. Той трябваше като собственик на стадион Христо Ботев да вземе решение дали този мач да се проведе между България и Унгария, да се проведе там на стадион Христо Ботев или пък да не се проведе. Кметът започна да дава индикации в петък, че ще одобри провеждането на стадиона, докато днес окончателно заяви, че не е възможно, тъй като сроковете са кратки и окончателно отказа провеждането на матча на този така реновиран стадион Красавец в Пловдив. Чуха се и приказки и мнението на самия президент на Българския футболен съюз, Борислав Михайлов, който обърна внимание на евентуалните наказания, които ще понесе България, ако тази квалификация не се състои. Но имаме зрител, нека да се включи в разговора. Аз подозирам кой е. Зрител е пак същия. Аз казах, че подозирам. Само една забележка малко към теб. Много обстоятелствен си. Много обстоятелствен. Ние тези работи ги знаем. Това са дъвкани работи. Трябва да постъпваме както трябва в всички цивилизовани държави. Кой е собственика на стадион Ботев? Община Пловдив. Както ти си собственик на твоето жилище, аз на моето жилище. И аз решавам дали да допусна този или онзи да ми дойде на гости. Оттам нататък всичко друго е настройка и страх от тези, които се сърдисаха цялата футболна общественост в България. И защо тук на стадионите трябва да им се показва това? Централата им е там. Аз ако съм, ще призова всички фенове
които искат да правят този протест, да идат точно там, където е на мястото. В Бояна. И тогава да ги питам, по кой начин ще спрат тия хиляди фенове? Защо стадионите не са едновремешните места, да, където трябва да се показвам силата или битките между агитките. Там е мястото. И докато не се случи това нещо като протест, и то мирен протест, не да ги закалваме с тези диплос. А всичко друго. Ами ето ги последните мачове. Гледай какво става. И те са ги вече, то гуши ми дойдоха. Ами за вара, какво ще кажеш? Ще говоря след малко. Дай да коментираме и това, защото хората изнесаха нещата и казаха кое как са, нали, и кого трябва да подкрепим. Да, корупция няма как да е. Само с спиране на първенството, анулиране на всичко и нов старт. Така се прави от цял свят. Англичаните какво направиха? Помниш ли си преди сумати години? Защо сега всички седат като наредени деца? Няма мрежи, няма телове, няма бомби, няма едикоси. Защо си седат на местата всички и се радват на футбола? Оттам, ако не тръгнем, до никъде няма да я докараме. Добре. Което иска да ти кажа за момента, благодаря. Благодаря аз. Сега, с някои неща съм дължен да обясня. Обстоятелствен съм, защото не всеки зрител е длъжен, пък и има време да следи в подробности този скандал. А скандалът е огромен, може би най-големия в така, българския футбол от много-много време насам, така че аз съм длъжен да проследя обстоятелствата, защото точно в тях е скрита истината. Защото точно в тези реплики на Христо Запрянов, на Георги Иванов Гонзо и на Борислав Михайлов, който с когото започнах преди да се обади нашия зрител, се съдържат тънкостите. Очевидно е, че горещият картоф беше прехвърлен на Пловдив, на Пловдивската община, на строителя на стадионна колежа и големият губещ в цялата тази история може да се окаже Пловдив. Защо може да се окаже големият губещ Пловдив? Ами защото наистина, ако този матч не се проведе, а днес стана окончателно ясно, завършвам с обстоятелствата, че такъв матч на стадион Христо Ботев няма да има, тъй като както община Пловдив, така и строителят на колежа са категорични, че времето за преместването на тежката техника, за преместването на всички тези строителни елементи е изключително кратко. Няма възможност това да се случи. Стадионът прилича на една строителна площадка и поради тая причина не може да бъде проведен матч на националния отбор. От Българския футболен съюз господата Христо Запрянов, Гонзо контрираха как може да се провеждат матчове на Ботев. Също така, също важи, разбира се, и за Локомотив на стадион Лута, при положение, че там има строителни дейности. Илиан Филипов обясни в едно от своите писма, за които говорих преди малко, преди да се включи нашия зрител, че тези строително-монтажни работи са съобразени с програмата на Ботев Пловдив. Тоест тогава, когато има матч на стадиона Ботев домакинства, тогава тези строително-монтажни работи прекъсват 2-3 дни преди това. Между другото, ние журналистите, както и феновете, сме свидетели, че такова нещо има. По време на... Имаше даже матч на стадион Христо Ботев от 12:30 на обяд срещу Локомотив София. Нямаше абсолютно никакви строителни дейности. Къде е така опасността за Пловдив? Опасността идва от там, че, както каза и нашия зрител, даде пример с случая с Англия. Ако такава среща не се проведе, България не просто ще загуби служебно матча, но тя ще бъде наказана много жестоко. Заради това, че препятства нормалното провеждане и протичане на едно спортно състезание. Българската асоциация, т.е. Българския футболен съюз, ще понесе жестоки наказания. А тези наказания най-често са изхвърляне на асоциацията за период от време от участие в европейските национални и клубни футболни турнири. Твърде е възможно, разбира се, това да бъде пагубно и за самото вътрешно първенство, защото съгласете се, че кой ще е този собственик, който ще влага някакви пари в отбора си, след като знае, че
този отбор няма как да играе в Европа, че той много трудно би могъл вече да продава своята продукция, т.е. своите футболисти. Всичко това би довело наистина до един много-много сериозен крах на българския футбол. Да, народът е казал всяко зло за добро, но пак казвам, Пловдив може да се превърне наистина за дълго време в една нежелана дестинация за български национален отбор по футбол. Защото, извинявайте, това ръководство с Борислав Михайлов може да си тръгне, само че там ще останат в футболния съюз чиновниците, онези, които подготвят документацията, онези, които дават съвети, а те няма да са благоразположени към Пловдив. Така че с тези два прекрасни стадиона, които предстои да бъдат завършени в Пловдив, може да се окаже, че на тези стадиони няма да видим национални състезания, национални срещи, срещи на български национални отбори много-много дълго време. Тук е така големият проблем за Пловдив. И естествено, че разбира се, вината си е в Българския футболен съюз, който така прехвърли от страх този мач да се играе не в София, а в Пловдив, с наивното така разбиране, че феновете няма да се съберат в, ще се съберат в София, но няма да се съберат в Пловдив. Нищо не може да избегне гнева на феновете. Освен това, нашия зрител, който преди малко се обади, допусна една грешка. Той каза мирни протести там пред централата. И те се провеждат такива регулярно, такива протести. Включително и с нощи, след матча между отборите на Левски и Ботев, имаше такъв протест пред централата в Бояна на феновете на Левски. Само че тези протести не плашат това ръководство и то не смята да си така подава оставката. Последната новина, с която искам да завърша, преди да кажа още няколко неща във връзка с този матч, е, че в момента текат много усилени опити матчът да се играе на Арена Арда в Кърджали. Тъй като този стадион също има лиценз за провеждане на квалификации. Освен това, този стадион е сравнително близо до Пловдив, на 90-95 км. Така че френските национали, кацайки други ден в сряда на летище Пловдив, с автобусите трябва да изминат това разстояние от 95 км до Кърджали, където да бъдат настанени. Всичко това обаче рефлектира, дори да се проведе този матч, той вече така отзвука в Европа е много голям, рефлектира върху авторитета на българския футбол и върху авторитета на това ръководство, на тези терористи, както ги бяха нарекли преди време така, колегите от френските медии. Какво ще се случи от тук нататък, много трудно някой може да предвиди с 100% точност, но при всички случаи предстоят решителни дни за българския футбол и за това на къде ще тръгне той, в каква посока, дали ще тръгне да се възражда или окончателно ще така продължи да копае дъното, както се казва. Имаме зрител на телефона, връзката прекъсна, зрителят беше нетърпелив, но аз трябваше да довърша репликата си. Така, този матч очевидно ще има, ще бележи съдбата на българския футбол за години наред и за добро или за зло. Този матч беше обвързан и с името на Пловдив, с Ботев и с Локомотив. Ало, здравейте! Ало, здравейте! Нещо се разпада връзката ни. Не искам да съм на място на Илиян Илиев, новия старши треньор на националния отбор. Не искам да съм на място на тези момчета. Но най-ужасното в цялата тази история дори не е това, че България може да бъде наказана, може да бъде, българския футбол може да бъде изхвърлен от европейските турнири. Най-ужасното е това, че този национален отбор, като всеки друг национален отбор, е едно обединително звено. Едно от тези неща, като знамето, като химна, които ни обединяват. Да, той може да е много слаб в момента, може да е много силен през 1994 година, но това, си е нашият национален отбор, българският национален отбор. Това е едно от нещата, с които ние
съвременните българи трябва да се гордеем. Как ще се гордеем с този национален отбор, как ще го подкрепяме този национален отбор, как ще се чувстваме българи, когато не можем да отидем там на стадиона, за да подкрепяме долу на терена момчетата. Ето това е най-страшното. Някой, който реши, че националният отбор трябва да играе без публика. Това е национален отбор. Това не е Ботев, Локо, Левски или ЦСКА, които да бъдат наказани заради поведението на своите фенове. Пак повтарям, това е национален отбор. Това е повод за гордост, това е повод за национален отбор. Между другото и с негативните се изяви винаги е бил повод за размисъл, за така констатации, свързани с нашия начин на живот, с нашата народна психология. А всичко това има огромно значение, огромна полза. И да направиш така, че този отбор да играе пред закрити врата е нещо наистина страшно и това е истинско убийство на футбола. Така че личното им мнение е точно в тази посока. Страшното, което се случва на българския футбол, вече е факт. То не предстои да се случи други ден на 16-ти, когато може би няма да има матч и може би България ще бъде наказана. Страшното вече е факт, защото това е едно наистина морално падение. Това е едно посегателство върху националното достоинство, върху националната чест. Не знам чии са тези хрумки, не знам на кой чиновник, не знам в кой отдел на Българския футболен съюз е възникнала тази идея, но тези хора трябва да си поемат своята отговорност за подобни така идеи, за подобни деяния и трябва да кажем, че цялата тази каша, целият този хаос беше забъркан именно от тези хора. И те наистина заслужават така да бъдат изхвърлени от българския футбол, защото в продължение на много-много години, в продължение на 30-летия те правят така, че българския футбол тъпче на едно място и не просто тъпче на едно място, а с всяка измината година, с всяка измината европейска или световна квалификация, той се отдалечава от световните стандарти, от модерните разбирания за футбола. И в тази връзка искам да... Ще моля зрителя да ни я звъни, тъй като остава много кратко време, а и непрекъснато връзката с него очевидно не е добра. Тази не до там добра атмосфера за футбол в България видяхме и този кръг в мачовете от вътрешното първенство. И понеже нашия зрител пожела да поговорим за съдийството, той вероятно има предвид това, което се случи с нощи на стадион на Георги Аспарухов, Виваком Арена в София, където Ботев и Левски завършиха наравно един на един. Както по традиция правим подробностите от матча, детайлите от матча няма какво толкова да ги коментираме, те са ясни. Големия проблем обаче са изводите, които следват от този матч, от тази среща. Защото ясно и категорично се видя, че българското съдийство е така един от туморите на българския футбол. Българското съдийство очевидно е сляпо съдийство, което буквално означава, че нашите съдии толерират, продължават да толерират. Въпреки факта, че беше вкарана системата ВАР, въпреки, че многократно бяха повишавани тяхните парични възнаграждения, но те продължават да се страхуват, продължават да толерират една групичка от 3-4 отбора, между тях има, разбира се, така от 2 години един пловдивски отбор, съдиите сякаш се страхуват да свирят против тези отбори. Вчера се видя, че една ситуация в наказателното поле на Левски при резултат един на един беше дълго преразглеждана, беше търсен някакъв начин, някакво оправдание през тези няколко минути, за да се излезе от ситуацията, за да не се даде дуспа в полза на пловдивския отбор. А дуспата беше не 100,
а 1100% кристално чиста дуспа. Сега си давам сметка, защо българският вар е толкова бавен и муден. Вие забелязвате ли, уважаеми зрители, че когато има такава ситуация, която се преразглежда на терена, която се преразглежда от вар, обикновено се губят по 3, 4, 5 минути, за да се стигне до окончателното решение. Очевидно, в тези 3, 4, 5 минути се извършва трескава умствена работа, трескава умствена дейност, за да се намери някакъв аргумент, необходимото оправдание, да бъде защитен силния и да бъде посечен по-слабия. През цялото време вчера, и тук разбира се, в услуга се явяват и електронните медии, телевизиите, които са собственост на една фирма, чийто собственик пък е шеф на един многократен шампион на България. Нещата са страхотно обвързани. Снощи колегите в студиото ни убеждаваха, че няма докосване, няма контакт между краката на двамата футболисти. Отвличаха ни вниманието, защото беше ясно, точно и категорично. Виждаше се как всъщност има удар в бедрото на футболиста на Ботев Пловдив. Аз познавам това момче, имам вече няколко разговора с него и трябва да ви кажа, че той е футболист, който няма в никакъв случай да тръгне да се симулира. Той е бивш капитан на български национален отбор по футбол, за който стана дума преди малко. И аз съм далеч от мисълта, че Янис Карабельов ще симулира. Всичко беше много ясно, точно и категорично и се виждаше от различните камери. Какво да кажем за онази ситуация в 6-та или 7-та минута на матча, когато кристално чист червен картон на вездесъщия Кордоба, централен защитник на Левски, просто беше подмината с лека ръка. Съдята дори в един момент се поколеба дали да му даде жълт картон, но все пак от кумова срама, както се казва, даде жълт картон. А виждаме как се свирят такива ситуации в Европа. Между другото, човекът, който беше на вар с нощи, заедно с Георги Кабаков, през седмицата сътвори отново едно петно за българския футбол. Беше отменен 100% в гол, ясен гол за Ливърпул в поредният международен матч на английският клубен отбор и многократен шампион на Англия. Наложи се на пресконференцията след матча треньорът на Ливърпул Клоп подробно да обърне внимание на това правило, което касаеше ситуацията на матча на Ливърпул. Правило, което позволява на съдята в никакъв случай да не свири игра с ръка и да бъде всъщност отменен голът, който в последствие се случи. Така че толкова за съдиите. Те са това, което е и футболът ни. Те са това, което е и футболната ни централа и начинът, по който тя ръководи българските футболни дела. Наистина предстоят страшни наказания за българския футбол. Ако пък матчът наистина се играе на арена Арда Кърджали, топката ще дойде в полето на пловдивските отбори Локомотив и Ботев, които очевидно от новия сезон няма да могат да играят на стадионите Христо Ботев и Лута, защото лицензионната комисия, която е към Българския футболен съюз, тя няма да издаде, разбирате защо, лицензии на двете съоръжения. Наистина, случаят е много-много заплетен, много динамичен. Ще го проследим, ще го коментираме отново. Нека дам думата все пак на нашия упорит зрител. Саше, телефона не ми прекъсва, може би някой друг беше. Възможно е, възможно. Важно, обаче. Искам само да прочетеш днеска изявата точно за тази вар система. Как се прави, по какъв начин се прави, как от момента на удара от даден футболист, кога се включват там ония чертички, дето ни ги показват. Там е всичко съобразено с движение на топка и т.н. Толкова хубаво обяснено, че няма как
да се оправдават съдиите. А другото, което е, нека самите съдии вече да излизат на следващия ден и да защитават тази своя позиция. А не вар ми казаха или това видях. Излезте, дайте както трябва позицията, защото това прави целия свят. Защото всички първенства, които ползват вар, на секундата, на петата секунда показват хората. Там вече как можеш да имаш съмнение във вара? Няма как да имаш съмнение. Когато всичко е абсолютно точно, а това за Кабаков, мен ми се струва, че е там на малко по-друга работата, с едно пликче под масата и те нататък, нали, но Кабаков си го познаваме, така че няма какво да го коментираме. Добре, благодаря. Това само, че заботя за снощния матч. Цялата седмица наблюдава и мачовете и виж как определени съди, те станаха вече част от тази поръчка. Прословута настройка. И последно, тъй като си филолог, много ще ми е интересно, детето, родило детето, как ще го викаме по стадионите? Благодаря. Благодаря. Имаме още само минута да довърша да кажа, че наистина тази история с чертанието на чертички е толкова условна и толкова фалшива, че всеки може да така направи, всеки екип може да направи така, че една ситуация да изглежда засада или да не изглежда засада. Всъщност примерът е ясен. Той беше даден в на последното световно първенство, от миналото световно първенство в Катар, където беше въведена така наречената полуавтоматична система ВАР за отсъждане на засадата. Там има 12 камери, които във всеки момент следят движението на отделния футболист, движението на топката, отстоянието на футболиста от топката, отстоянието на единия футболист от другият футболист. И там на секундата всъщност става ясно дали футболистът е в засада или не е в засада. А нашия зрител искаше да обърне внимание точно на този факт, че много е важно, много важен така наречения, при тази българска система в момента много важен е така наречения стоп кадър, защото от момента на, ако този стоп кадър бъде с части от секундата изместен напред или назад във времето, ще се получи нереална ситуация. Всъщност, доколкото съм информиран и доколкото знам, на стадион Христо Ботев има такава, монтирана е такава система, полуавтоматична система за навар за отсъждане на засадата. Има разположени 12 камери, те се намират на линията на засадата. Има я и още на един-два стадиона, но доколкото знам, не навсякъде. Така че този български вар е тема, която можем много дълго да обсъждаме и ще продължаваме да обсъждаме. Стана много дълго. Аз ви благодаря за това, че ме изслушахте. Нека да стискаме палци на българския футбол и на българския национален отбор и лично на Илиян Илиев, един добър треньор, който не заслужава подобна ситуация, в която беше поставен, да излезат с чест от ситуацията, а за това ръководство на Българския футболен съюз е повече от ясно какво трябва да се случи. То трябва да се тръгне на мига, на часа, няма какво повече да даде на този футбол. Напротив, ще генерира само скандали, като този, който в момента така е на челно място в спортния новинарски поток в Европа. Довиждане, ще се чуем с вас отново следващата седмица. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.